Здравейте, представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е мивка с две корита от серията Super Bowl 862C. Мивката е доста интересна, тъй като има едно голямо и едно по-малко помощно корито, но всъщност дори и помощното корито е с достатъчно добри размери, за да бъде ползвано и самостоятелно, а в комбинация двете корита правят мивката изключително функционална и предпочитана. Моделът се прави в два варианта на покритие, с стандартното гладко иноксово покритие, което познаваме, и с покритието микролен. Сега ще приближим и ще се опитаме да ви покажем отблизо как изглежда микролененото покритие, тъй като конкретният артикул, който ви представяме е с него. Виждате много ситните набраздения, малки ситни изпъкнали точици, които правят така, че да не остават пръстови отпечатъци. Виждате как веднага изчезват, както така и пръски от вода, и изобщо спомагат за по-лесното почистване на мивката и поддържането ѝ в изряден вид. Двата сифона са с размер на FI90, което означава, че бихте могли да поставите и кухненска мелачка, като може да изберете на кое от коритата да бъде поставена тя. В момента виждате допълнително два отвора. Единият е за преливника, който е на голямото корито, а другият отвор е за стояща смесителна батерия. А в случай пък, че смесителят ви е стенен, отворът за смесителната батерия може да бъде запълнен с дозатор за течен сапун, например, или пък просто да му се сложи тапа. Една страхотна, изключително функционална, удобна мивка, особено ако използвате по-активно кухнята си. Коритата са дълбоки, ще покажем и от този край, да видите как изглежда. Хубави, дълбоки, удобни корита. Мивката е комплектована с всичко необходимо за монтаж и експлоатацията. Ето тук в кашона може да видите, това са двата сифона, горната и долната част, щипките. Не е необходимо да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията на тази мивка. За повече информация и възможности за избор може да посетите Teka.